След като месеци наред България не помагаше с оръжие на Украйна, вчера премиерът Кирил Петков призова хората да дарят заплатите си. Направи го с публикация във Фейсбук и каза, че вече е дарил своята. Какво мислят хората и ще дарят ли възнагражденията си? Тръгнахме и Софийските улици с оператора Георги Кюрпанов. Здравейте, за вестник 24 часа. Какво мислите за призива на премиера хората да дарят заплатите си, за да изпратим оръжие на Украйна? Изглежда ми палаво като мероприятие. Не съм компетентен, в смисъл. Предпочитам да не коментирам. Точно какво мисля ли да ви кажа? Да. Не мисля, че е много добра идея. Ами не го одобрявам. Okay, the first of all, I'm totally against the weapons because you know, it's not going to solve any issues. Не получавам заплата, така че не мога да коментирам. Ами аз нямам възможност да даря, защото заплатата ми е минимална и съм на квартира. Не, аз съм безработен. Студенти, ние сме студенти. Аз бих дарил пари колкото мога за Украина и за украинците. Понеже нямам никакви възможности да продавам оръжие, това трябва да го направи държавата. Мало ли премиер да общува с народа, особено толкова важна тема, през Фейсбук? Ми, аз чест кал не виждам проблем с това. But to ask for entire salary is too much. А всъщност с каква цел се изпращат тези пари? Не, мерси. Чак цяла заплата вече зависи, но и вече не знам и колко пари изкарваш. Така. Моето мнение е, че който има възможност и на такова мнение може да го направи. Това е лично мнение. А вие лично бихте ли дарили дори да не е цялата заплата? Аз бих, да. А защо? Аз мисля, че го прави. Само каски и бронежилетки без оръжие. Ами аз не съм много сигурна. Вие? Сигурно се по-лесно, но нашата държава има много проблеми. А не беше ли по-лесно просто държавата да изпрати оръжие? Да. Да, но това мисля, че е малко по-сложна схема. It's not a solution to it. Нападната държава, ние трябва да й помагаме с каквото е нужно. Какво мислите за начина, по който премиера призова? В почивен ден, вечерта, с Facebook статус? Не, това не мисля, че е най-правилният начин. Всъщност, ако има достатъчно оръжие, за какво са им още пари? Никой не е склонен да дари цялата си заплата, за да купим оръжие, което да дарим на Украйна. Малцина дори са готови да се разделят с част от възнаграждението си, за да помогнат Киев. Вместо това хората призоваха премиера да дари заплатата си, което той вече направи. Дори не са съгласни и държавата да изпрати оръжие на Украйна. Вместо това по-скоро подкрепят позицията ни да им помогнем само с бронежилетки и каски.